За сега се развива всичко много добре. Харесвате ми срещата, надявам се, че да развивате. Не случайно. Днес ви показа още един за шести колен път. Едни уникални срещи, едни уникални Кире! И сега е време да се изправят други двама. Бурчи, бойци, едни срещу друг, впрочем. И това са Денис Пелев. Един Пеев от София Запад в синия тъгъл. Също него ще се изправи Димитър Трайчев от Железен Пазарджик. И така началото на първи минут е дадено. Тръгва напред тук Денис Пеев, създателят от... Това ще бъде нокдаун. Или не. Създателят на София Запад много тръгва напред. Кара дяско ще обаче тук. Представителят Железен Пазарджик. Но не се върти, прави, забележиш калефера. Много Денис тръгва напред. Навежда се опасно. Димитър Трайчев. Тръгва сега с дясно куше Димитър, но не успя. Да видим какъв ще бъде отговор на Денис. Браво, Шайко! Дяско ще е сега тук Димитър, но навежда опасно главата. Крайна рунда между представителите на София Запад и Железен Пазарджик. Втори рунд. Отново Денис тръгва напред. Ето атаката отново и предстоят да вържат тук Димитър. Опитва дясно куше тук Димитър, но бе контриран веднага от Денис с тези прави. Падна гумата сега тук на Димитър Трайчев. Отново не закъснява с атаката Денис Пеев. Ето виждате няколко удара, които бяха точно в главата на Димитър Трайчев.
И се прав отново вкара тук представителят на София Запад. Да, прав сега тук отново, право в главата на представителят от Железен Пазарджик. Махва с дясно куше, но веднага атаката е върната от Денис. Края на този рунд. Очакваме да наблюдаваме и третия, последен рунд. Ето го и Ниро. Отново изплю гумата Димитър Трайчев. С напред отново се справи удари, сега и апрекът Денис. Опитва с кушета да удари своя противник Димитър Трайчев, но не се получава. Ето притиснат е отново от лъжета Димитър Трайчев. Серия от удари виждаме от страна на Денис. Това ще бъде нокдаун. Първият нокдаун за Димитър Трайчев. И рефера прекратяват срещата, в който победител е Денис Пеев от София Запад. София Запад. Да стои да наблюдаваме и следващата. 81 кг. Никола Генов в синята гъл. Ще се представи в червената гъл. Чакаме да започне и първият рунд. Начало на първи рунд.
Тъла на 5 сега тук Емилиан. Виждате, загражда го. Размяна на удари тук между двамата състезателя. Ляво куше сега тук на Емилиан. Замахва с дясно куше тук Никола. Опитва сега тук атака Емилиан. Но се хванаха за малко двамата състезателя. Дясно куше сега и ляво тук на Емилиан отново. По-активният е създател от червения тъгъл през този първи до сега. Дясно куше сега тук Емилиан. Ляво куше отново тук. И дясно куше. Прави забележка за игра с вътрешната част на ръкавицата, рефера. Ляв и десен отново тук на Емилиан. Не пуска много удари Никола Генов. Край на този първи рунд. Втори рунд въжен визителя. Тръгва напред Емилиан. И Николай Ген връща сега атаката. Ляво куше обаче тук отново за Емилиан. Отново по-активният тук е Емилиан. Опасно навежда главата тук, ето и забележка от трефера. Ляво куше и десен прав отново тук за състезателя от червения тъгъл. Тръгва напред отново сега. Десен прав тук на Емилиан. Вкара ляв прав тук Никола Генов. Опит за ляв десен сега отново за създателя на синя тъгъл. Да вдигне гада да пускат от публиката на Емилиан. Ляв десен сега тук отново да боксуват от червения тъгъл. В клинч са двамата създатели сега. Остават по-малко 10 секунди. Напред тръгва ляв десен Емилиан. Ляво куше. Замахва с дясно куше тук. И края на този втори рунд. Ето и третия. Последен рунд, уважаеми зрители. Начало! Кара ляв прав сега тук Никола Генов. По-активния отново се забелязва, че създателят от червения тъгъл. Ето пробва сега десен прав в трупа. Получи две кушета сега, обаче тук опасни от Никола Генов. Отново пробва десен прав тук Никола Генов. Сега ляво куше и десен прав връща създателят от червения тъгъл. Ляв прав в трупа вкара и две кушета замахна. Не оцеля. Игра с крака сега от тук виждаме на Никола Генов. Опитва тук няколко удара представителят на червения тъгъл. Отново напред тръгва с ляв десен ляв куше. Десен права в трупа. И ляв куше. Върви напред Емилиан.
Ляфа перекът сега на Ему. Замахва и Николай Генов, но по-тежко ще удари, пласирва Емилиан. 10 секунди остават, то от две кошета вкара в главата. Буксорът от червения тъгъл. И край на този рунти двубой. Да видим след малко и победителят от този двубой. Какво ще са дали старищите съдии? Константин Папазов ще връчи наградата на победителя. Мил Георгиев е победител, дали се заглада Никола Генов. Шеста поредна година организирате това събитие. Ще кажете ли как ще протекат мачовете? Колко на брой, какви участници ще има? Точно така, за шеста поредна година вече е традиция. Ние натрупахме достатъчно опит в организирането на това събитие. Надявам се, че си личи. Тази година това, което е по-различно, е, че освен на чисто футболни привърженици, които се качват на ринга, ще има и професионални срещи с професионални боксьори. Увеличава се участието на нашите приятели от Лацио. На предишния турнир имаше една среща, сега те ще бъдат, срещите с тяхно участие ще бъдат повече. Така общо ще имаме над 20 срещи, в които участват привърженици на Левски основно. Идеята за превенция срещу агресията по стадионите, това ще бъде един вид като възможност тя да бъде предотвратена или намалена поне? Нашата организация работи от доста време по този въпрос. Ние сме постигнали значими резултати, които така са признати от сериозни институции, като Министерство на спорта, Столичната дирекция на полицията, различни кметови общински управи. Да, смятам, това е един от начините проблема с така нареченото футболно хулиганство да бъде решаван. Спорта и най-грубо казано избиването на агресия не на улицата, а по правила. Очаквате ли да получите така подкрепата и от другите футболни клубове? Това да стане като национална кампания? Да, защо не? Стига да има достатъчно желание и ентусиазъм от така представители на други футболни публики. Една подобна идея би била реализируема и чудесна. Стоим да наблюдаваме и следващият двубой. Христо Тъчков, железен пазаджик, ще буксира в синия тъгъл. Ще бъде представителят на София Запад.
на Софтоник са 9.4.30, ако може да искам да премести колата си. 9.4.30 са, а ние се отправяме към началото на този рут, за да се направим работа. Начало на първи рунд. Тръбва напред тук Христо. Рикошет тук за Христо. Пътва десен прав. Валери прави сега тук на Алекс. Трябва напред сега отново тук представителя на Железен Пазарджик. Кара ляв прав сега тук обаче. Христо. Точно на главата. Кара сега Алекс, обаче хубав ляв прав. Добра атака тук на представителя на София Запад. Ляв десен сега отново тук на Алекс. Ляко ще е десен прекът на Христо, отново десен прав в главата. Ляко ще е дяско, ще е сега тук на създателят от София Запад. 10 секунди остава до края на този рунд. Крайна рунда. Начало на втори рунд между състезателите на Железен Пазарджик и София Запад. Трябва напред тук Христо. Да, е го с ляво куше тук Алекс. И ляв прав сега го засрещна. Трябва напред тук създателя на София Запад. Виждаме крушета я прекъти. Да видим какъв ще бъде отговорът. Ляво куше виждаме сега тук от страна на Христо. Опита ляво куше и Алекс сега, не оцели. Ляво куше и десен прав сега право в главата на буксорът от Железен Пазарджик. Трябва напред ляв десен сега Алекс. Кара десен прав тук. Създателя в червено. Ляво куше и десен прав, отново ляво куше и десен прав. Седя от удари тук за създателят на София Запад. Добър завършек на рунда за него. Начало на трети и последен рунд. Трябва да пред тук създателят от Пазарджик. Но две кушета пласира Алекс право в главата. Има някакъв проблем с рамото. Това ще бъде нокдаун. Ще
опитва тук с ляво куше, ляв прав тупа сега. Алекс, дясно куше. Отново и може да бъде нокдаун сигурно. Да. Нокдаун и това може да бъде край на срещата. Победител, представител на София Запад. Победителят е създателя червената гол в София Запад. Следващия двубой ще има италианско участие. Ето го и Александър Йотовски от София Запад. Също него ще бъде създателят на фракцията на Лацио. Чакаме да започне и първият от всеки момент. Началото е дадено на първи рунд. Тръгва напред тук Александър Йотовски. Замахва се с удари. Ето ни чака. Още от началото на първи рунд тръгва напред. Предвъдя се куше тук Александър Йотовски. Ляв 10 сега. Ляв десен сега тук на Лоренцо от Лацио. Ново десен прав тук и ляво куше за Лоренцо. Не оцели, но Александър Йотовски върна с десен прав. Чакват сега тук двамата създателя. Няма удари. От 15-20 секунди тук. Крайна рунда.
втори рунд, уважаеми зрители. Дяско ще е сега тук за Александър Йотовски, де се прав. Завъртя се и тук имаше удар. Не се върти прави, забележка рефера. Опитва ляв прав, тук Лоренцо. Те се прав за тръпа, но не оцели Александър Йотовски. Видим до края на този втори рунд какво ще ни покаже двамата създателя. Видях по кой знае какво през този втори рунд от двамата създателя. Края на този рунд. Трети последен от уважаеми зрителя. Опитва да се прав тук Лоренцо. Отново да се прав опитва италянеца. Трябва напред сега тук Александър Йотовски. Куше сега тук за Александър Йотовски. Есенпа в тупо опитва Йотовски. Край на този двой, след малко ще чуем гонга. Имаше тук сега удар, но не беше от него паднал на земята представителят на Лацио. Дясно куше сега, това беше удар, обаче можеше да има и нокдаун тук. Недоволен е нещо представителят на Лацио. Виждаме нещо жестикулира. Поздравяват се. Поздравяваме се с победа. Синия и червения тъгъл. Да видим какво ще бъде вдигната ръката. Да, Александър Йотовски е победител в този двубой.